Менопауза. Самата дума кара много жени да изтръгнат някакси. За други, тя е мистериозен хоризонт, който предстои. Но какво всъщност представлява менопаузата и защо тя носи толкова много промени? Днес искам да ви разкажа открито за този естествен етап от живота на всяка жена, какви симптоми го съпътстват, как можем да облегчим тези симптоми и как да преминем през промяната плавно и уверено. Казвам се доктор Неделя Щонова и като лекар, специалист, невролог, а и като жена, майка на дъщеря, от в момента на 20 години, вярвам, че знанието и правилната подкрепа могат да превърнат менопаузата от изпитание в наистина ново начало. Нека да започнем от самото начало, там на старта. Какво всъщност е менопаузата? Менопаузата е напълно естествен биологичен процес, който бележи края на репродуктивните години на жената. Едни хормони спадат и си остават ниски завинаги. Това не се случва обаче изведнъж, а постепенно. В този период, който е наречен перименопауза, това са годините преди окончателното спиране на менструацията, яйчниците започват да произвеждат все по-малко естроген и все по-малко прогестерон. Хормоните се колебаят непредсказуемо и точно тези хормонални промени стоят зад множеството симптоми, които ние свързваме с менопаузата. Когато менструацията спре окончателно и минат 12 поредни месеца без цикъл, казваме, че жената е вече в менопауза. Всичко след това е постменопаузата. Този преход засяга цялото тяло, защото рецептори за женските хормони има навсякъде в телата ни. Има в мозъка, в костите, в сърцето, в кожата. Именно за това спадът на естрогена и прогестерона предизвикват толкова полиоргани, толкова много разнообразни ефекти. Кои са най-характерните симптоми на менопаузата? Може би първо се сещате за горещите вълни. Да, това са тези внезапни усещания за една интензивна горещина, която плисва в тебе, дълбоко в тебе и обхваща лицето, шията, гърдите. Често е придружено от зачервяване, от обилно изпотяване. Горещите вълни могат да се появяват и нощем. Тогава говорим за нощното изпотяване и те могат сериозно да нарушават съня ви. Освен тях, много жени изпитват резки промени в настроението, изпитват необяснима раздразнителност. Някой път стават по-чувствителни, по-лесно се разплакват. Една минута се чувствате спокойни, следващата сякаш вече всичко вида в повече. Това познато ли звучи? Тревожността се повишава дори без видима причина. Сънят започва да страда. Безсънието се явява като един чест спътник през менопаузата, понякога заради физическия дискомфорт, друг път заради самите хормони. Не бива да забравяме и основния белег на този етап. Менструалният цикъл става нередовен. Първо се изменя. Може ту да дойде, ту да не дойде, по-често като количество на кървенето, може да идва на по-дълги паузи, на по-кратки, може да бъде по-скъден, по-обилен, докато в един момент не спре окончателно. До тук, вероятно, не ви изненадвам. Горещите вълни, нощното изпотяване, нервност, безсъние, нередовният цикъл – това са класическите симптоми, за които всички сме чували. Но, знаете ли, че менопаузата може да доведе и до редица неочаквани оплаквания? Нека ви дам няколко примера. Някои жени изведнъж започват да усещат сърцебиене и прескачане на сърцето, така наречените палпитации. Но често причината им е именно хормонална, защото до един момент женските хормони ни пазят. Те са много силни протектори за сърдечно-съдовото здраве и когато ги няма, риска скача. Някои хора се събуждат сутрин с болки, сковано в съставите, в коленете, в раменете, в кипките, сякаш имат артрит. А всъщност намаляващите нива на естрогена, който нормално пази ставите от възпаление, започва да оставят тъканите много по-уязвими и те започват да скърцат.
Понякога се появява и странно усещане по кожата, като изтръпване, мравоичкане, медицински се казва парестезии, все едно лазят едни мравчици. Това не са насекоми. Това е отново ефекта от хормоналните колебания върху нервната система и върху кръвообращението. Чували ли сте за така наречената мозъчна мъгла? Foggy brain. Много дами на тази възраст се оплакват, че забравят думи, губят си мисълта, отварят ходилника и не знаят защо или къде са паркирали колата. Не плодявате и не непременно устарявате преждевременно. Спадането на естрогена временно нарушава когнитивните функции и паметта. Появява се и сухота, навсякъде сухота. Кожата, която губи блясъка си, еластичността си, става по-чувствителна, по-деликатна. Очите, които парят, които започват също да сълзят от сухота. Косата изтънява, ногтите стават една идея по-чупливи. И разбира се, оригиналната сухота е неприятно, едно деликатно усещане, което може да направи интимния живот предизвикателство. Понякога настъпват и необясними пристъпи на тревожност или дори паник-атаки. Дори при жени, които никога до сега не са страдали от подобни състояния. И още нещо, което рядко се свързва с менопаузата. Проблеми с венците и с зъбите. Да, защото спадът на естрогена води до загуба на костна плътност навсякъде. А в челюстите също има кост. Нали? И може тази кост да започне да страда. Венците стават по-чувствителни, могат да кървят, рискът от пародонтоза нараства, а оралното здраве е безкрайно важно нещо. Грижете се винаги за него, винаги. Изброих толкова много възможни симптоми, че сигурно се питате и нима всичко това ме очаква. Не се тревожете. Всяка жена е различна. Някои минават през менопаузата със съвсем леки неразположения. При други симптомите са доста по-развихрени. Важно е да разпознаваме какво точно стои за сигналите на тялото. И когато знаете, че дадено оплакване може да е свързано с менопаузата, вие вече сте направили първата крачка към справянето с него. Информацията носи спокойствие. Винаги вярвам в това. Разбирате, че нещо нормално се случва и че това е съвсем естествено, защото човек или остарява и отива в менопаузата, или просто става некролог. Така че менопаузата не е болест, то е щастие да си я доживееш. Това е съвсем естествен нов етап от живота и както всяка промяна, естествено тя идва с предизвикателства, но пък и с много възможности. Само си помислете колко много неща вече са зад гърба ни, вече са постигнати. Нека поговорим за дългосрочните ефекти и защо е важно да се погрижим за себе си през този период. С времето, обикновено годините след настъпването на менопаузата, се наблюдават много от острите симптоми, като горещите вълни, казахме вече, резките колебания в настроението и тези симптоми лека по лека започват да изчезват, знаете ли, но на преден план излизат други рискове, именно заради трайно ниските нива на хормоните. И един от тези рискове, казахме сърдечното здраве, сега да кажем за остеопорозата. Естрогенът играе роля в поддържането на костната плътност. Затова след менопаузата костите стават по-крехки, по-пориозни, по-чупливи. И ако не се вземат мерки, рискът от счупване и от остеопоротични фрактури се повишава значително. Както казваме, както се случва първата остеопоротична фрактура, никога не е последна. С това трябва много да си пазим костите. Преди менопаузата жените имат по-нисък риск от сърдечно-съдови заболявания в сравнение с мъжете на същата възраст, отчасти благодарение на защитната роля на естрогена. След менопаузата обаче този риск се изравнява, защото нивата на добрия HDL холестерола спадат, а кръвното налягане и лошият холестерол, LDL холестерол, често се покачват. Метаболизма какво прави? Той се забавя. И може да забележите, че започвате да качвате килограми по-лесно. Някой много дами пишат, споделят, така просто щраки от въздуха по нея, особено в областта около талията. И това не е само козметичен въпрос. Излишното тегло носи риск от диабет, от метаболитни нарушения, от куп други проблеми. Защото масната тъкан тук в областта на коремата има метаболитно активен орган. Добрата новина обаче е, че има много начини
да смекчим всичките тези неприятни симптоми и да се защитим от дългосрочните рискове. Не е задължително менопаузата да е еквивалент, нали, да поставим знак за равенство менопауза, страдание, нарушено качество на живот. Не, съвсем не. Какво трябва да направим, за да преминем през нея гладко, без излишен дискомфорт, наистина като кралици, защото само си мислете колко много неща вече са зад нас и по колко достоен начин, надявам се, всяка от нас е преживяла живота си. И подходът трябва да бъде комплексен. Съчетание от промени в начина на живот и целенасочена подкрепа за организма и, как да кажа, минавайте достойно през този период. Преди всичко обърнете внимание на хранене. Ние сме това, което хапваме, а по време на менопаузата тялото има много специфични нужди. Включете в менюто си повече пълнозърнести храни, богати на фитоестрогени. Това са естествените растителни съединения, които имитират действието на естрогена, макар естествено много по-леко. Къде ще ги откриете? В соя и соеви продукти, честно казвам, аз дори не знам какъв вкус имат. Аз не консумирам, но много приятелки ги хапват. В лененото се, в сусал, в нахута, обожавам ги. Те могат нежно да подпомогнат хормоналния баланс. Не забравяйте и калция, приятелят на костите. Млечните продукти като кисело мляко, сирене, извара са добър източник, както и зеленолистните зеленчуци спанак, кейл, рукола, изобщо треволяците. Магнезият също е ключов. Съдържа се в ядките, в семената, в пълнозърнистите храни. Той помага на нервната система и на костите, а също облегчава крампите, подобрява самия омега-3 масните киселини. От къде да си ги набавим? Масната риба, сьомгата, скумбрията или пък лененото семе, чията. Те подкрепят сърцето и мозъка и са много вкусни, много приятни за хапване. И разбира се, хидратацията. Хидратирайте се интелигентно, пийте достатъчно вода, кожата и цялото тяло ще ви бъдат много благодарни. Важно е какво да ограничите, защото човек е не само това, което прави, това, което не прави. Кофеин, алкохол, много пикантните, лютите храни. Защо? Защото те могат да провокират или да усилят горещите вълни и сърцебиенето. Много жени забелязват, че ако пият по-малко кафе или пък вино, през нощта спят по-добре и имат по-малко такива приливи на топлина. Следващата стъпка, любимата ми, за това и влезнах в Dancing Stars, е движението. Редовната физическа активност е най-якият антидепресант на света, едно от най-добрите лекарства срещу менопаузата и на разположението. И при това напълно натурално. Слагаш маратонките, отиваш сред природата, на гребната база в планината и подаряваш на тялото си прекрасни неща. Много подходящи са също упражненията с натоварване, силовите тренировки. Много са важни за профилактика на остеопорозата. Умерено вдигане на тежести 80% от оптимума, не тренираш до отказ. Те помагат за запазване на костната плътност, мускулната маса, което е ключово срещу остеопорозата и забавения метаболизъм. Изобщо имаме нужда от мускули с напредване на годините. Това е много важно. Чиста мускулна маса, повече мускулна маса и по-малко мазнини. Изобщо следете това съотношение. Аеробните упражнения, като бързо ходене, танци, плуване, колездене, подкрепят сърцето, горят калории и подобряват настроението благодарение на ендорфините, хормоните на щастието. Мозъкът ги отделя, когато се движи. Физическата активност, дори просто разходка, лекичко с кученцето, с детето, с любим човек, гушники, вечер, през деня, само 30 минути на ден. Прекрасен релакс, доказано намалява честотата и интензитета на горещите вълни при много жени. Също така подобрява съня, защото измореното тяло спи много по-дълбоко. И не на последно място движението. То дава усещане за сила и контрол над собственото тяло, точно когато промените могат да ни карат да се чувстваме уязвими. Аз, например, много обичам да скачам на въже. Тък. И когато скачаш срещу, преодоляваш гравитацията. Това е страхотен стимул костите да образуват още костно съдържание. Остеобласти, остеокласти. Това съотношение също трябва да го следи. Освен това, менопаузата е време на промяна. Всяка промяна носи стрес. Понижените хормони ни правят по-чувствителни към стресори, които преди сме понасили така съвсем хладнокръвно. Затова сега е моментът съзнателно да се погрижим
за душевния си комфорт. Нали знаете, когато душата тегува, тялото прияжда. Така че опитвайте всякакви техники за релаксация. Любов, йога, медитация, тайчи или дори просто няколко минути на ден дълбоко диафрагмално дишане. Вдишвайте бавно през носа, нека помним, здравия човек диша през носа и издишвайте с корема с въздух, задържайте за секунда, издишвайте бавно през устата. Това простичко упражнение успокоява нервната система и буквално може да смъкне нивото на тревожност и да пооблегчи горещите вълни. Някои жени откриват ново хоби, нови творчески занимания през този период. Гоблени на дъщеря ми, учителката по литература, прави страхотни гоблени. Танци, рисуване, градинарство, готвене. Изобщо нещо, което носи радост, фокусира ви по красив начин и намалява стреса. Важно е да намерите своя си личен начин за релаксация. Стресът не само влошава настроението, но може да усилие симптомите, като топлите вълни, като безсънието, като тая вътрешна тревожност. Грижете се за психическото си здраве. Това е много важно. Това не е каприз, не е леготия. Това е респект, обич към себе си. И така стигаме до още един съюзник. Природните решения, добавките. Майката природа ни е дала изобилие от билки и нутриенти, които могат да подпомогнат организма точно в този период на преход. Много жени се питат какво могат да приемам, за да си помогна менопаузата. Ето тук идва моята любима част, защото като лекар, който е ориентиран към интегралната грижа, аз дълбоко ценя силата на природните съставки. Билките и витамините не могат да включат отново изчерпващите се яйчници, но могат да смекчат ефекта от техният по-тих режим и лека по лека деликатно да започнат да завръщат баланса в телата ни. Думата хомеостаза, баланс е ключова. Кои съставки са особено полезни за периода на менопаузата? Ще споделя с вас няколко ключови натурални компонента, които науката и моята практика са доказали, че са ефективни. Първо, една специална молекула – миоинозитол. Вероятно не ви звучи познато, като витамин С, например, но миоинозитолът е изключително ценен. Миоинозитол, то дори звучи и красиво. Това вещество, подобно на витамин, участва в клетъчната комуникация и в клетъчните сигнални пътища между хормоните. Казано по-семпличко, помага на клетките да си говорят по-добре. Комуникацията е ключова не само в живота между нас хората, клетките също имат нужда от среда да си комуникират добре. Защо е важно това през периода на менопаузата? Защото в този период често се наблюдава повишена инсулинова резистентност. Тялото не използва ефективно инсулина и това води до по-лесно трупане на мазнини, колебания в кръвната захар и енергийни сривове. Миоинозитол одобрява инсулиновата чувствителност, а оттам подпомага и контрола на теглото и притокът на енергия. Освен това, има позитивен ефект върху нервната система. Много жени споделят, че с миоинозитол се чувстват по-спокойни и дори спят по-добре. Втората съставка, за която искам да ви разкажа, е една билка от далечна Индия. Тя е станала популярна по целия свят и се нарича ашваганда. Ашвагандата е, може би, моят любим адаптоген. Много мощен адаптоген. Адаптогените какво представляват? Това са растения, които помагат на организма да се адаптира към стреса много по-добре и възстановяват тази хомеостаза, за която говорим, вътрешното равновесие, което е изключително важно за всеки човек. Представете си ги като умни билки, но те наистина са. Усещат от какво тялото има нужда и подкрепят точно тази функция, защото природата е велико нещо. По време на менопаузата ашвагандата върши чудеса в няколко посоки. Тя понижава нивата на кортизол, това е основният хормон на стрес. Когато кортизол е хронично висок, а при съвременния начин на живот и в този свят, който ни фрагментира на по 1000 къса ни разрушава, ние все сме тревожни, кортизол върчи в небето, спим лошо и започваме да трупаме мазнини около корема, особено в областта на талията. Ашвагандата помага да укротим тази стресова реакция. И резултатът какъв е? Хубав е резултат.
повече спокойствие, по-малко тревожност и повече качествен сън. Клиничните изследвания, изпитвания показват, че жените в менопауза, които приемат ашваганда, имат по-редки и по-леки пристъпи от горещи вълни, спят по-дълбоко и усещат повишено чувство за благополучие. Освен това, ашвагандата може да подкрепи либидото, общата жизненост, нещо, което също често спада в този период. Третата ни звездичка е една древна храна от перуанските Анди и това е маката, жълтата мака, кореноплодно растение, което векове наред е използвано от местните жители за подобряване и за повишаване на издържливостта на енергията и за повече плодовитост. В наши дни жълтата мака се цени като натурално средство за подкрепа през периода на менопаузата. Тя също се води като силен адаптоген. Какво всъщност прави маката? На първо място повишава либидото, повишава сексуалното желание, което при много жени намалява, именно защото подлежащия носител хормоните започва да спада. На второ място маката дава енергия и тонус, помага срещу това постоянно чувство за умора, за отпадналост, за липса на тонус. Освен това съдържа фитоестрогени, които допринасят за хормоналния баланс и жените, които приемат мака, често споделят, че се чувстват много по-центрирани, много по-балансирани, настроението им е по-стабилно, имат мотивация, имат фокус, имат устрем. Това е важно. Маката би могла да облегчи и топлите вълни при някои дами. В комбинация с ашваганда, тези две адаптогенни билки подкрепят и ендокринната система, и нервната система. И това е една чудесна двойка съюзници. Нека обърнем внимание и на витамините, защото те са незаменими през менопаузата. Да вземем витамин D3. Често е наричан слънчевия витамин и той е абсолютно задължителен. Дори бих казала, че всяка жена, която навлиза в менопаузата, трябва да провери нивото си на витамин D и при нужда да го добави. Защо? Какво прави витамин D? Витамин D отговаря за усвояването на калция и укрепването на костите. Много трябва да се грижим за костите си в този период, мили дами. Без достатъчно D3, дори да приемате калци, той няма да се вложи пълноценно в костите, където е нужен и рискът от остеопороза нараства. Освен това, витамин D влияе върху мускулната сила и баланса. Важно е за предотвратяване на падането. Също трябва да изграждаме един мускулен корсет, мускули здрави, които действат като корсет и като превенция на фрактурите и нападанията. Да, ниският витамин D се свързва с по-висок риск от потиснато настроение. В нашите географски ширини много хора имат дефицит на витамин D, особено през зимата. За здрави кости и добро общо състояние е препоръчително да се приема витамин D3 често в дози от порядъка на 1000 до 2000 международни единици дневно, като точната доза зависи естествено от индивидуалните нужди. Все пак ние сме в ерата на прецизната медицина и трябва да се определи след консултация с лекар. По време на менопауза витамин D3 помага пряко за превенция на остеопорозата, а косвено за подобряване на настроението и енергията. Свързана с витамин D3 е и друг важен витамин – витамин К2, в неговата най-ефективна форма. Коя е тя? Менахинол 7. Комбинацията от D3 и К2 е златния стандарт за костно и сърдечно-съдово здраве. Какво прави витамин К2? Когато приемаме витамин D3 и калци, калцият се усвоява повече от червата. Отлично за костите, но тук има една уловка. Ако калцият се насочи на грешните места, може да се отложи в артериите и да повиши сърдечно-съдовия риск. Или тези калциеви отлагания почват да са едно ядро за формирането на атеросклеротичните планки. И точно тук идва ролята на К2. Той казва на калция къде да отиде. Колко умно нещо прави той. Насочва го към костите, към зъбите и го държи далече от артериите. И по този начин К2 предпазва сърцето и съдовете, докато D3 укрепва скелета. И витамин К2 е особено важен за жените, които са с риск от остеопения, това намалената костна плътност или
жените, които имат риск от атеросклероза. Често ние не си набавяме достатъчно К2 само от храната, затова приемът му като добавка, особено в комбинация с D3, е отлична идея през периода менопауза. Този тандем, този танцов дует D3 К2 гарантира, че грижейки се за костите, ние пазим и сърцето. Обобщавайки, споменахме нилоинозитол, ашваганда, мака, витамин D3 и К2. Особено полезни съставки през менопаузата. Разбира се, има и много други билки и витамини, които могат да помогнат, като черен кохош, витекс, витамин В6, омега-3 масни киселини, но аз избрах да се фокусирам върху тези, за които разказахме, защото техните ползи са впечатляващи и най-вече научно доказани. Вероятно, вече се досещате какво искам да кажа с всичко това. Всъщност, именно тези съставки подбрах и съчетах, за да създам моят специален продукт Menoflor 6. Позволете ми да ви разкажа накратко за него, защото той е резултат на цялата тази наука и опит, за които говорихме до сега. Menoflor 6 е хранителна добавка, която е разработена лично от мен, доктор Неделя Щанова. Аз съм лекар, специалист, невролог, имам PhD, имам защитен дисертационен труд към Медицинския университет София. Темата на дисертацията ми е свързана с атеросклерозата, с хормоните. Изобщо обожавам да давам съвети и да говорим за превенцията на съдовото здраве. И съм разработила тази добавка специално за нуждите на жените в перименопаузата и менопаузата. Вложих целия си опит като лекар и месеци наред проучвах в дълбочина синергичните действия на различни съставки, за да ги комбинирам в най-безопасната и най-ефективната формула. Моята цел е да създам продукт, който да бъде много естествен, но и много мощен и доказано безопасен, доказано безопасна алтернатива или допълнение към традиционните методи. Какво представлява Menoflor 6? Това е комплексна формула, която съчетава лечебната сила на природата и знанието на съвременната нутригеномика. Казано по-семпличко, събра в една капсула най-доброто от билките и витамините, което подпомага женското тяло през менопаузата в научно обосновани дози и пропорции. Menoflor 6 съдържа следните активни съставки: нилоинозитол, ашваганда, жълта мака, витамин D3 и витамин К2. Точно тези герои, за които говорим подробно, работят заедно, работят синергично и подпомагат на организма да премине през менопаузата с лекота и с баланс. Нека обясним как действа Menoflor 6 и какви ползи може да ви даде. Целта на тази формула е да адресира основните предизвикателства на менопаузата едновременно, защото знаем, че симптомите рядко идват един по един. Първото и най-важното, Menoflor 6 спомага за естествения хормонален баланс. Фитоестрогените от мака и ашваганда нежно компенсират падащия естроген, като се свързват с естрогените рецептори в тяло. Това помага да се намалят хормоналните колебания и свързаните с тях неразположения. Нилоинозитолът регулира инсулиновите сигнали и подкрепя функцията на яйчниците, функцията на щитовидната жлеза, така че ендокринната ос, ендокринната система като цяло работи много по-хармонично. Второ, Menoflor 6 облегчава горещите вълни, облегчава нощното изпотяване, благодарение на комбинацията от мака и ашваганда, които подобряват терморегулацията и успокояват реактивността в центъра за температура в мозъка. Много жени усещат как приливите на горещина отслабват и по сила и по време започват да се разреждат. Трето, Menoflor 6 подобрява съня, намалява тревожността, ашвагандата като един мощен адаптоген успокоява нервната система и помага да заспивате по-лесно и да спите по-дълбоко. Всяка капсула Menoflor 6 всъщност е едно пакетче спокойствие. Събуждате се много по-починали, балансът е факт, настроението е по-центрирано. И четвърто, Menoflor 6 дава много повече енергия и жизненост. Нилоинозитолът подобрява метаболизма и клетъчната енергетика, което означава по-стабилни нива на тонус през деня и много по-малко умора след обед и много по-лесен контрол
върху теглото. Естествено, физическата активност няма нещо, което може да я замени, тя е нещо без аналог. Много дами дори споделят, че докато са приемали Menoflor Six, са успели да топят онези опорити 2-3 кг, които преди това се лепяха, както казват. Пето. Menoflor Six подпомага емоционалния баланс и настроението. Витамин D3 и миоинозитолът подкрепят производството на невротрансмитери. Това са вещества в мозъка, които ни карат да се чувстваме по-добре. Нивата на стрес спадат, а тези на оптимизъм се вдигат. Много дами споделят. След няколко седмици с Menoflor Six се усетих пак като да се завърна при себе си, по-спокойна, по-усмихната, без причина. За мен като лекар това е най-радостният резултат. Да виждаш как самочувствието и усмивката се връщат. И шесто, Menoflor Six се грижи за костите и сърцето ви. Комбинацията от витамин D3 и витамин K2 гарантира, че калцият отива там, където трябва, в костите, а не в артериите. Така продуктът спомага за предотвратяване на остеопорозата, докато едновременно пази сърцето и кръвоносните съдове. Ето как един продукт адресира толкова много ключови области. 6 ключови области. Хормонален баланс, терморегулация срещу топлите вълни, сън, настроение, енергия и жизненост, плюс дългосрочно костно здраве и сърдечно здраве. Именно за това го нарекох Menoflor Six. 6 степенна подкрепа за менопауза и всичко това събрано в едно. Искам също да ви подчертая още нещо важно. Menoflor Six е научно формулиран, но също така е изцяло натурален. Като лекар, за мен беше от първостепенно значение формулата да бъде безопасна, първо ни трябва да вреди, примум non-nocere и чиста. Затова използвах клинично валидирани дози от всяка съставка, достатъчно високи, за да имат ефект, но и в граници, които тялото понася отлично. Продуктът се произвежда по най-високите стандарти за качество в GMP сертифицирани лаборатории в Европа и всяка партида се тества в независима лаборатория, за да бъдем сигурни, че получавате точно това, което пише на етикета. Menoflor Six е 100% веган, капсулите са растителни, а съставките не съдържат нищо животинско. Без ГМО, без глутен, без соя, без изкуствени добавки, което означава, че дори дами, които имат хранителна непоносимост към или някакъв специален режим, могат да го приемат съвсем спокойно. Няма добавени хормони вътре, ефектът се постига единствено с природни екстракти с витамини, които помагат на тялото само да възвърне баланса си. И още един въпрос, който вероятно си задавате. Има ли странични ефекти? При спазване на препоръчителната доза от 2 капсули дневно, Menoflor Six не се свързва с странични ефекти. Формулата е нежна и деликатна към организма и целта е да помага, да е деликатен съюзник, а не да натоварва. Често ме питат колко време трябва да го пия, за да мога да усетя резултата. Разбира се, като всеки натурален подход, нещата стават постепенно, с натрупване, но осезаемо. При много жени първите положителни ефекти се появяват още в рамките на първите 2-4 седмици. Например, спят по-спокойно, усещат подобрение в настроението, сутрин се събуждат с много повече енергия, значимо облегчение на горещите вълни също се наблюдава, повишаване на жизнения тонус и стабилизиране на настроението и идват след около 4 до 6 седмици редовен прием. А оптимален хормонален баланс и наистина трайни резултати се постигат след 8-12 седмици, около 2-3 месеца прием. Затова препоръчвам Menoflor Six да се приема поне 3 месеца, за да може организмът ви наистина да се настрои, да го усети, да се припознае, да го припознае като приятел и действително да усети пълния спектър от ползите. Добрата новина е, че продуктът е създаден за дългосрочна употреба. Може да го приемате месеци наред, без да прекъсвате. Няма привикване, няма ефект при спирането, просто естествена подкрепа, докато ви е нужда. Разбира се,
Винаги слушайте тялото си и се консултирайте с вашия личен лекар при специфични въпроси, но по принцип Menopause X е толкова нежен, че може да бъде ваш ежедневен помощник за продължителен период от време. Важно е да отбележа, че Menopause X може да се използва гъвкаво според вашите нужди. Той е подходящ не само за дамите, които вече са в менопауза, но и за тези, които са в самото начало на този цикъл, в прехода, в перименопаузата. Всъщност, много специалисти ще ви кажат, че най-добре е да подкрепите организма си още преди голямата хормонална буря да връхлети. Да, Menopause X може да се приема дори преди официално да сте в менопауза. Ако започнете в етап на перименопауза, тогава, когато цикълът просто започва да става тук-там нередовен или се забелязват първите леки симптоми, това ще помогне на тялото на време, като натрупа ефект и намали бъдещите симптоми. Така преминавате през менопаузата по-плавно с много по-малко сътресение. А какво, ако вече сте минали през менопаузата? Menopause X пак може да бъде полезен. В постменопаузалния период той ще подкрепя костите, сърцето, обмяната на веществата и настроението, за да се радвате на добро здраве дълги години. Накратко, Menopause X е създаден специално за периода на перименопаузата, на менопаузата и дори на постменопаузата. Подходящ е за всяка жена, която иска да се погрижи за себе си по естествен начин и през този етап от живота си. Друг въпрос, който често получаваме, а може ли Menopause X да замени хормоналната терапия? Отговорът ми е честен. Menopause X не е заместител на хормонално-заместителната терапия и не съдържа изкуствени хормони и не може да я замени. То обаче е естествена и доказана безопасна алтернатива или допълнение. Какво имам предвид? Ако вашите симптоми са леки, до умерени, този продукт може да ви даде нужната подкрепа, без да се налага да прибягвате до изкуствени хормони. Изкуствените хормони крият потенциален риск. Много жени откриват, че с Menopause X изобщо не им се налага да започват хормонално-заместителна терапия, защото се чувстват достатъчно добре. А по вашия случай е по-тежък и лекарят ви е препоръчал хормонално-заместителна терапия, Menopause X може да се използва заедно с нея. Разбира се, след консултация с вашия лекар за още по-комплексна подкрепа. Дори да сте били на хормонална терапия и сте я приключили, можете да продължите грижата с Menopause X, за да запазите постигнатия баланс. Важно е, че имате избор. Менопаузата днес не е това, което е била по времето на нашите баби. Сега имаме толкова много знания, толкова много средства и начини, за да я управляваме, вместо тя да управлява нас. Menopause X е плод на тази съвременна визия да дадем на жените контрол и опция в период на промяна. Защо съм толкова запалена по тази тема? Защото в практиката си и в моята работа като автор и водещ на здравно предаване за проактивна здравна култура, научно базирано предаване, съм срещала хиляди жени, които преминават през този етап. Виждала съм страха в очите на 48 годишна дама, която си мисли, че животът свършва, щом вече не може да има деца. Чувала съм и десетки истории за безсъние, за жени, които буквално всяка вечер се будят облени в пол с сърцебиене и с сърце, което тук ти сякаше се пръсне. Консултирала съм активни бизнес дами в високия корпоративен сегмент, които се тревожат, че внезапната им раздразнителност и разсеяност и тези вълни ще навредят на кариерата. Една дама ми разкаже как непрекъснато се преоблича, ходи в климатик навсякъде и по 3 сета дрехи има за смяна. И винаги съм казвала, менопаузата не е края на нищо. Тя може да бъде начало на една нова, по-мъдра и по-зряла фаза, в която жената най-после поставя себе си на първо място, грижи се за здравето си, избъдва своите отдавна отлагани мечти. Щом премине хаосът на хормоните, пред вас се открива период на свобода. Вече не робувате на месечния цикъл. Децата, ако сте ги имали, вероятно са пораснали, натрупали сте житейска мъдрост, увереност. Това е време, което можете да посветите на себе си. Това е ценен дар. Стига да сте здрава, изпълнена с енергия, да му се насладите. Може да си избъдвате мечтите, да свирите, да рисувате,
Всичките отлагани неща сега може да ги изпълните. Затова моята мисия чрез Sapphire Nutrition и продуктите като Menoflor Six е да помогна на всяка жена да прегърне промяната с увереност и грижа към себе си. Не искам нито една от вас да се чувства сама, оплашена или изоставена в този процес. Искам да знаете, че решение има и в науката, и в природата, и най-вече в движението, и че заслужавате да се чувствате добре в тялото си на всяка възраст. Менопаузата не бива да се шепне с притеснение или с срам. Тя трябва да се обсъжда открито, с разбиране, така както надявам се правим сега. И ако сте стигнали до тук, благодаря ви за вниманието и за доверието. В заключение бих искала да обобщя. Менопаузата е естествен преход, през който всяка жена преминава. Дай Боже да доживее и да премине през менопаузата. Това не е болест, това е трансформация. Симптомите и понякога са предизвикателни, но познавайки причините за тях и инструментите за справяне, вие вече държите ключа към тяхното по-леко преодоляване. Здравословно хранене, редовно движение, спокойнието и силата на природните съставки. Това са вашите верни съюзници. Създадох Menoflor Six именно като концентриран израз на тези съюзници, за да имате още по-надежден партньор в това пътешествие. Защото вярвам, че всяка жена може да премине през менопаузата цялостна, сияеща и свободна. Не позволявайте на дискомфорт да управлява ежедневието ви. Вие имате извод. Направете информирани стъпки за здравето си, погрижете се за тялото си с любов и то ще ви се отблагодари. Ако имате нужда от подкрепа, Menoflor Six е тук, създаден с много грижа, знание, с много лично отношение, за да ви помогне да изживеете тази глава от живота си като героиня от красив филм, пълноценно, красиво. Животът далеч не свършва с менопаузата. Напротив, може би най-хубавото тепърва предстои. Нека го посрещнем здрави, усмихнати и уверени. Живейте с вдъхновение и се дръжте за мечтите. Обичам ви. Благодаря ви за интереса към науката.